срещата ни от поредицата работещи майки. И днес ще ви запознаем с една жена, която не пести силите си, за да бъде едновременно грижовна майка и добър професионалист. Лесно ли е да излезеш на разходка в парка с три малки деца и как се справя в ежедневието, тичайки между детски градини, училище и работа, ни разказва Димитрина Младенова. Тя е майка на три деца и затова дните й започват рано и завършват късно. Работи като психотерапевт, но понякога и тя има нужда някой да й слуша с внимание. Димитрина Младенова ни допуска до своето семейство и забързаното си ежедневие сега. Това е един като детската стая, който само с издръпване на пердето, с една лампа и с един статив се превръща в моя онлайн психологически кабинет. Тук е мястото, където аз работя и днес имам консултации с жени, страдащи от следродилна депресия, следродилна тревожност и панически състояния. Здрасти! Здравейте! Дими, много се радвам да те видя! И на мен ми е изключително приятно. Каква част на деня те хващам? Връщате се от училище? Да, взех преди малко Борис от училище, Лорчето от детска градина, заедно с Дянчето. Тя винаги е с мене, докато изпълняваме всичките тези неща. И сега отиваме към парка малко да поиграят, защото времето е прекрасно Боби, днес. Боби, как и в училище? Харесва ли ти? Да! Супер! Браво на тебе! Ти колко време остана така извън работата покрай децата? Ами всъщност аз само с голямото дете, така имах 2 години, в които се занимавах само с това, да се грижа за него. След това започнах постепенно да се връщам към работата, защото аз самата усетих, че за мен не е съвсем добре да бъда ангажирана само с това и някак си ми липсваше професионалната дейност. Кога ти е било най-трудно? В момента ми е най-трудно, когато децата са болни и се налага да менажираме непрекъснато графици, схеми, кой кога, къде ходи. А може би в общ план най-трудно ни беше, когато така разбрахме, че ще имаме трето дете, защото разбира се, тя беше в нашите фантазии, ние сме си го представили като възможен сценарий, но не сме го очаквали като реален план. А и разликата е малка между тях. Да. И всъщност аз точно така имах в главата си вече идеи, представи, виждани. Искаш ли да те взема, Дианче? Имах в главата си идеи, представи. Как искам да продължа с работата си от нататък, какво точно, в какви стъпки. И някак си тази новина малко ни изненада. Та всъщност не мога да скрия, че това беше момент, в който изпитвах известен страх за един определен период от време, как ще се справям и физически, и емоционално с ситуацията, но най-вече как ще продължа и да работя. Дианче, искаш ли да отидем на пързалката? Не. Защо? Да не заспиш тук на люлката. Какво имаш там на чурпогашника? Какво е това? Котенце? А не е ли мишка? Не е мишка. Мишка ли е? И на мен така ми се струва, че май е по-скоро мишка. Не забравяй, че след обяд си на футбол все пак. Не е нужно да се претрепваш. Искаш ли да си вземеш раницата и да оставиш на пейката, моля те? И по принцип не се хвърля така. Всеки момент очаквам да дойде мъжа ми и да поеме децата, за да можем да разговаряме вече на спокойствие. А, ето го и него.
Здравейте, здравейте. Здрасти. Ще на теб. Ще предаваме ли смяната? Да. Ето, Диянчето е малко изтормозена вече, изморена. Много изспи. Нещата на децата са там. Да. Сега ще го взема. Нищо. Да, нещата са и там. Както виждаш, яда царевица, защото малката е вече малко изморена. Бой да не си раницата. Това е. Еми ти се обади там, като приключиш. Чао, деца! Чао! Чао, Бори! Чао, Орче! Чао, Диди! Кажи чао! Чао на мама! Чао! Мишо, коя част от денонощието във вашата къща е така най-активна, най-натоварена? Сутрините или вечерите, може би? Лично за мен вечерите са ми по-голямо предизвикателство. От сутрините, когато нещата минават в просъница, при вечерите децата са по-превъзбудени от игрите, от деня. Кога беше най-трудният или най-трудните периоди на Дима? По мое наблюдение, когато не стига време за сън, напрежението се натрупва и тогава според мен е най-трудно. Дими, как успяваш да превключиш от майката със собственото си семейство към болките на хората? Ами, всъщност за мен това е много изключително лесно и умение, което успях да изградя в течение на годините и с опита. От момента, в който вратата вкъщи се затвори, със сигурност няма нито едно дете. Аз вече съм Димитрина Младенова, клиничен психолог и психотерапевт. По същия начин, когато така консултациите ми свършат и се върна при децата, много бързо влизам отново в средата с тях. Но мисля, че това, което също ми помага, е, че всъщност аз много обичам професията си и докато върша такива автоматични домакински задължения, например чистене, готвене, пране, събиране на прането. През цялото това време аз си мисля за така, проблемите, които са ми споделили моите клиенти и се опитвам да намеря коя точно е причината при всяка една от дамите, които се свързват с мен и как бихме могли да работим над така, тази нейна трудност. Покрай грижите за семейството, децата, грижите за хората, ти остава ли ти свободно време? Свободно време не мога да кажа, че ми остава. На две седмици веднъж излизам в събота вечер с приятелки. Това е така време, което е изцяло само за мен и което безкрайно много обичам и ми е приятно. За жалост обаче ще трябва да ви оставям вече, тъй като имам онлайн консултации вкъщи. Няма как да ви поканя, понеже процесът е абсолютно конфиденциален и не можем да нарушим тайната между мен и клиентите. Дими, благодаря ти, че отдели време за нас. Беше удоволствие, успех и до нови срещи. Благодаря. Всичко добро на вас и на екипа. Всичко добро.